Скъпи приятели, а сега една малка изненада във всички вас. Аз видях в публиката едно прекрасно момче, чието корени от Симитли. Той спечели гласът на България. Това е Томас Томов! Той ще изпее само една малка част от това, което може. А до година ще го поканим при нас. Томас, благодаря ти, че дойде. Заповядай при нас. Заповядай, Томас. Аплодисменти за едно момче, скромно, но което пее като Бог. Аз го помолих да изпее само една малка строка за всички марии. Благодаря ти, че си с нас, Томас. Много се радвам и се гордеем с теб. Знаем, че ти имаш корен в Симитли и този корен трябва да става по-голям. Благодаря ти, че си празник.